Допреди 2 години хората с туморни заболявания или голяма част от тях нямаха възможност да се лекуват в България, защото нямаше апаратура. Модерна, качествена. Нито за лъчетерапия, нито за радиохирургия. Едновременно с това, те нямаха възможност и да се лекуват в чужбина, като им плаща здравната каса, въпреки че те са здравно осигурени, просто защото някой беше записал, че в България може да се прави това. Окей, с апарати от 60-те години, произвеждани в тулските заводи и така нататък, но има ли ги? Има ги. Да въведеш ред и правило означава първо да унищожиш този абсурд, който обрича хората, в случая на смърт. Но пък в ежедневието има много такива примери, които обричат просто на това да си удреш главата в стената и да се питаш за Бога защо. Защо е това малоумие? Когато живот ти зависи от това, то стига до крещено. И да ти да се разпръснеш с частици и да крещиш, че няма такава държава. Нали? Това, което направихме, беше просто. Първо, осигурихме и гарантирахме с силата на държавата наличността на най-модерната възможна апаратура. Второ, Касата започна да го плаща на адекватни цени. И сега това, което хората са плащали от джобовете си в чужбина, не мили, не драги, с керваните към Турция, сега се случва в България, близо до семействата им, комфортни условия, с модерна апаратура, без да плащат една стотинка. Това е резултата от това да спреш финансовия поток към търговските хранителни вериги и да ги върнеш към смисъла на една система, в която е здравеопазването. Това е отговора на въпроса защо. Ами за да може на края на деня да можеш да се погледнеш в огледалото и да не те сраме и за това. Може да отново да реферирам към това, че търся собствените си причини да правя нещо, само че то е така. Човек трябва да може да намери вътрешната си необходимост. Не вярвам на хората, които излизат и казват: аз правя нещо, което тук е само заради вас и мен не ме интересува и така нататък. За Бога интересуваме. Интересуваме да знам, че мога да го направя. Разликата между мен и някакви други хора е степента на готовност да се изправя срещу масивни интереси за милиарди. Може би не е умно. Може би в крайна сметка ще ме победят. Какво от това? Аз знам, че е възможно. Знам, че сме ги пробили. И знам, че това е като в стената на бента. Бента изглежда много здрав и непробиваем, но когато направиш една дупка, той вече е неспасяем. Тръгнал е. Ще се опитват да го замазват с телата си, с всичко. С пачките пари, които са яли години наред. Само, че това е неспираемо вече. Защото хората са успели да видят, че има начин.